С изложба на хора с специфични потребности и увреждания, включително глухота и слепота, в Кърджали ще бъде отбелязан Международният ден на хората с увреждания 3 декември. Експозицията, озаглавена «Нямам увреждания, имам различни способности» и представя над 70 творби на потребители на социални услуги, сред които възрастни и деца. А ако не знаете диагнозите на тези деца, които са свръхактивни, никой не може да предположи, че те могат да правят уникални правилини, композиции, цветово да се справят, бих казала, просто превъзходно. И ако не знаете те с какъв вид диагноза са, няма как да разпознаете творбите от останалите деца. Идеята за отбелязване на 3 декември с обществена творческа проява се ражда спонтанно и независимо, че отначало изглежда малко смела, заради факта, че никой от участниците не е обучаван да се занимава с визуални изкуства, днес тя е факт. Основната идея е подкрепа и зачитане на хората с увреждане, валидизиране на тяхното присъствие в ежедневието. Също така те твърде често са хора, оставащи в сянка от бита и ежедневието на, така да се каже, на нормално функциониращите граждани. Те също имат нормално функциониране, но в съвсем различно направление. И за мен лично 5-годишният опит ми доказва, че те не са хора с увреждане, а са хора с различни способности и качества, на които ние като общество трябва да обърнем внимание. Изложбата може да бъде видяна от днес до 14 декември, включително в Арт галерия Кръг в Кърджали.